той е мъж. Миленка? Миленка, ще пуснеш ли лампите, че искат? Което ще ви, освен това, което ще видите, снимките дойдоха. Преди да се тръгнете, да ви ги дадем по случай 8 март. Край! Не ми хареса само да се играе с топката. Нямам кого да ритна, нямам кого да походя. Здравей, Зайо! Знаете бе, Мечо, от кога те чакам ли за ритане на топка, че тява двама? Днес не мога, Зайо, бързам. Къде се разбързам? Виж, какво да видя? Леса ще стъднеше паника на майка. Колко повчете да ми купи бъдемо в полета. Обявете с малко да загледа. Вече ме посети. Аз подра на мама зайка, па хайде първо да поиграе малко. То малко може. Да. Зайо. Тай, Мечо. Силно тай. Айде, сега. Леле, какво стана топката, панин дали саксията? Не плачи, Мечо. Как не плаче? Какво тако не да на мама? Хрумна ми нещо. Казвай бързо. Да отиде в детската градина при децата. Добре, Мишо. Здравейте, деца! Здравейте, Зайо и Мешо! Деца, нямаме си подарък за мама. Ще ни помогнете ли? Да, ще ви помогнем! Как ще ни помогнете? Казвайте бързо! Ще подарим на майките музикална пиеса! Ура! Спасени сме! Дигайте за месец да я започваме. Колко ми се мръднаха краката. На кого да почукам втори час, малко да се стопля аз. Нали във всяка приказка съм лош, никой не ме иска да му бъда гост. Защото станах без приятели, нямам при кого да се стопля в нощта, сигурно чуваш при твоята бабичка, Люби. Да, Вълчо, в кожата с отрахита и носа топла пита. Утре корабици смет, всичко както му е ред. Хайде, Вълчо, следем, да отидем двама. Не червена шатица и гряз, няма с те да дойда аз, твоята приказка любима. Овецът ме убива за беда, отиди при бабата сама, аз ще подържа към гостата гора.
Чао, Вълчо. Чао. Добре дошла, сега си жечеве на гости. Ето виж, момента с левката, почерпи с косия светкиш. Глата търме хаслалов и чух от къщичката зов. В дома се ме покани бабата Зопа, отвъдто да не пазя стърната гола. Втора къстичка в гората, пахот приказка позната. Край масата с супе в ръката, наливам мляко на децата. Работна майка спала при момцета, той са белите козлета. Заповядай, Вълчо. Днес топло мляко. Имам топло мляко днес. Маче, сбъркал съм адреса. Не, това не ми харесва. Тази приказка ще ме обид. Я да бързам да се скрия. Трета къстичка в гората, Вълчо спира се до вратата. Гледа, тук се нея, за да влезе той не смее. Да е замък? Не знам, търкоще чускама, тук се пръсти прасенца, и те весели братренца. Ние сме прасенца, ти всички ни ще победим, нужно щом вървим. Ние сме прасенца, ти всички ни ще победим. Мама праска нещо забавно, може ли да забрави вкусни господи, не донесе сладко да се наедем? Нашата мамичка добричка никога не ни забрави с тях, но какво ли не ще донесе? Сигурно ще донесе нещо дето седе, че отдавна са жарени, че торти шоколадени, тенджери спагети, млечни сладоледи, купи с банани, баници ги няма на вратата. Чакай на вратата да почукам, коли къде са пак тук. Аз видя снежанка в оборникачка да ме измаме.
Твоите кой се вземе? Моята ябълка няма, всичкото и къде седяме. Хей, приятели намерени, вижте, че не са сервирани. Тихо, спрете, я мълчете, ето вълчко чете. Благодаря, Снежанке. Джета мили. Джета мили. Този късен час. Вижте, приятели, намерих Айка. Така в тази къстичка в гората Вълчо остана събота. И край трапезата богата той има си приятел в уста.